Църни круасана искам. Какво е това? Искам да са църни да смесим с тази круасана. Ама в тях, защото да не може да си заминава. Бе, в тях е много гадно на това. Ще му се обари малко, че такова, пък то не знаеш. Ще трябва да скъм ли лист? Не, то снима. А, теле. Опа, ужасно, теле. Ето, не, не. Ей, да се види. Ето, какво ужасно, рам? Чука за ужасно и на брази. Викаме, чай, дайте да ни ужасно, рам. Той, какво ще чуи за хората? Смятаме пак да го подводим. Ама в тях, човек, в тях. Айде в тях, кажа му един път да ни бъде на изгон. Ще така на гости, направо после съм покарил. Айде, постана от къща, маля ще изгоня. Знаеш какво, бой да отим в къщата му, човек. В царево, напротив, няма начин той ще напокани, човек. Просана! Ти отли си е нищо. Никога не да покаря. Никога не да покаря. Нищо си само поканим. Към Боже, ама да покаря. Ти отиваш на гост. Нищо отидим, ама никога не да покаря. Маляваме, ако не искаме да накани, че отиваш. Това е така, искаш социално. Не, той ще покаря, ако пената го няма. Айде, нишка! Аааа, така, така, точно така! Скриш, душа, душка!